С тази мазилка ще се справи абсолютно всеки. На първи етап грунтираме нашата основа с кварцов грунт и Magen Primer. Нашия праймер грунт ни служи за по-добра адхезия между повърхността и самата мазилка. След като нашия кварцов грунт е изсъхнал, нанасяме декоративна мазилка и Magen Marmarin. След като положихме декоративната мазилка с една ръка, самата шарка ще я правим с най-обикновения валик дълъг косъм. Така изглежда валика и сега ще направим самата шарка. И с обикновен валик разрошваме нашата мазилка и формираме самата шарка. Се прави супер лесно. Ето, такива хаотични движения. Разрошваме цялата повърхност и оставяме да изсъхне за 10-15 минути, в зависимост от температурата в самото помещение. След 10-15 минути, когато нашия материал дръпне влагата, може да заглаждаме нашата шарка. Заглаждаме хаотично, без направление в една и съща посока. Може и така, с такива движения осмица. Нашата повърхност загладена, сега оставяме материала да изсъхне и после ще нанасяме защитна вакса, материала да стане много практичен, да може да се мие и да се три без никакъв проблем. Нашия материал напълно изсъхна, нанасяме защитна вакса и нашите стени ще станат изключително здрави. Нанасяме защитна вакса, ваксата я тонирахме в по-тъмен цвят, който максимално да проявим нашата текстура. По цялата повърхност хубаво да влезне в самите дупчици ваксата, така ще проявим самата дълбочина на текстурата. Ще обръщаме гъбата с чистата част и почваме да изтриваме лекичко така, без силно да натискаме, изтриваме самата повърхност, като ваксата тъмната да остане в самата дупка, а повърхността да бъде изчистена и да получим нашия желания ефект. Да имаме лек контраст между дупчиците и самата повърхност.